Ако столовете закачат ръба на килима всеки път, когато сядаш, проблема не е в столовете, проблема е в размера на килима ти. Това е част 3 от нашата рубрика «Как да избереш правилния килим». Килимът в трапезарията не е само за декорация. Той защитава пода при местене на столовете, заглушава шума и създава топла и уютна атмосфера по време на семейните вечери. Днес ще ти покажа как точно да го избереш с реални правила и примери. Правило номер 1 е кратко и ясно. Всички столове трябва да са върху килима, дори когато са изтеглени назад. Ако масата ви е правоъгълна, добавете минимум 40-50 см от всяка страна на масата. Например, за маса 80 на 120 см, минималният размер килим е 160 на 230 а за маса 90 на 180 см използвайте килим с размер 200 на 300. Това позволява столовете да се движат свободно и зоната изглежда визуално по-голяма. И професионален съвет! Ако масата се разтяга, винаги избирай килим спрямо разпънатата й дължина. Ако пък имаш кръгла маса, най-добре постави под нея килим с кръгла форма. Така създаваш рамка около мебелите и ги обединяваш. Правилото тук е още по-ясно. Диаметърът на килима трябва да е с поне 90 см по-голям от диаметъра на масата. За маса с диаметър 110 см използвай килим с диаметър 200 или 240 см. В трапезарията стилът е важен, но практичността задължителна. Затова избери плътен килим с дебелина не повече от 12 мм или плоскотакан килим. Насочи се към издържливи материали – полиестер или вълна. Те позволяват лесно движение на столовете, почистват се бързо и издържат на натоварването от мебелите. Знаеш ли вече кой е твой размер? Килими.bg. Стъпка към по-красив дом!